сбъркам. При хората го има, при Бога има много повече. Точно това е другата страна, която Бог опитва сега да ни изяви за себе си. Не го познавахме от тази страна, сега вече го знаем. Бог не се променя, но точно защото не се променя, Той действа според любовта си, според милостта си. Той няма как да действа по друг начин към нас. Благодаря ти, Ризо. Сестра от Благоевград, как беше името? Нали? След това с моите събеседници ще минем към заключителните думи. Значи тук Бог казва, върнете се при мен, я ще се върна при вас. Когато човека се върне към Бога, съжалява за нещата, които е извършил, Бог е готов да помогне на човек. Но не да се оправдаеме да кажат, тя ме нарани и аз за това така постъпвам. Бог е непроменим в характер, не е като човек. Благодаря ти много. Минаваме към заключителните думи. Братя, това, което искате да кажете, кажете го като заключителни думи. Арсо, след това Живко, Вале. Бог е непроменим, Бог е любящ, Бог е справедлив. Живко. Миналата седмица разгледахме един урок Бог в Стария Завет и Бог в Новия Завет дали е еднакво ревнив или има разлика. Може ли да кажем, че Бог в Стария Завет е морален? Характера на един човек се определя от неговата моралност. Можем ли да кажем, че Бог в Стария Завет е морален, а в Новия Завет е неморален? В Стария Завет не лъже, в Новия Завет Бог лъже. Не трябва да забравим, че Бог е морален и даде един морален закон, в който се казва не лъжи. И ако ти днес заставаш и казваш, че този морален закон, който определя Божия морален характер, ако ти днес заставаш и казваш, че то не е за мен, то е за евреите, това означава, че ти определяш Бога като променлив. Вие днес казвате, че Бог се разкаива, защо създаде човека. Това не е правилно. Бог не се разкаива, защото създаде човека. Има едни действия, както споменаха моите братя, които Бог променя. Божията моралност не се променя, но Божите действия се променят тогава, когато човек се покайва. Тогава има други действия спрямо човека. Но когато Бог не се покайва,